Chcę mówić o dramacie, czyli o pewnym agonie, pewnym polu bitwy pomiędzy tym, co swoje i co obce. Uważam, że to, jak określamy swojość w Europie, w dużej mierze decyduje o problemach, a właściwie o sile ideologii populistycznych czy nacjonalistycznych w całej Europie dzisiaj. Czyli na tym agonie jakby rozszerzenie czy zwycięstwo w bitwie obejmującej coraz szerzej to, co inne jako nasze, widzę perspektywę rozwiązania wielu konfliktów dla dzisiejszej Europy. Wszystkie partie polityczne, wszystkie ruchy ideologiczne, które są związane z odradzającym się neonazizmem, nacjonalizmem, skrajną prawicowością, budują swój potencjał na określeniu tego, co jest nasze, a co nie jest nasze. To znaczy, żeby stoczyć z nimi walkę skuteczną, żeby wybić im z ręki argumenty, które mają, żeby oswoić lęki, wobec których się odnoszą, musimy przemienić rozumienie tego, co nasze i tego, co nie nasze. I teraz pytanie, czy to przemienić, co to oznacza? Czy to oznacza jakieś z ostatnich czasów problemy zacofanych czy marginalnych państw europejskich, które borykają się z nową demokracją, czy też dotykamy tutaj czegoś, co od dawna, od stulecia jest w sercu rozumienia tożsamości europejskiej. Bo to pojęcie tożsamości, którym tak często dzisiaj się posługujemy, a w ślad za tym tożsamości narodowej, jest tworem zachodniej kultury. To ostre stawianie granic, tworzenie państw narodowych, modernizacja, która się z tym wiązała, walka o suwerenność, o niezależność, o niepodległość. Wszystko to związane jest z silnie określonymi granicami tożsamościowymi i kulturowymi. Jeżeli weźmiecie Państwo wojnę w byłej Jugosławii, jeden z ostatnich dramatów, który się na naszych pograniczach tutaj wydarzył, to okaże się, że obcym w tej wojnie był tak zwany Sarajlia, czyli obywatel Czarsii, ten, który się opowiada za wspólną Bośnią. Dla ludzi takich jak Karadzic czy Radko Mladic, nie obcoplemieniec, Chorwat, muzułmanin, był głównym niebezpieczeństwem i wrogiem. Głównym wrogiem był Sarajlia, człowiek pogranicza, który chciał wspólnej Bośni. I wtedy, kiedy Europa ingerowała w ten konflikt, tak, kiedy Lord Owen rysował granice, jak podzielić Bośnię, nie było nikogo w przestrzeni europejskiej, żeby obronić Sarajlię. To są ludzie, ci, których nazywamy Sarajla, najwięcej przegrani w tej wojnie i Boże, najbardziej opuszczeni przez Europę. Nie w samym kontekście jugosłowiańskim, ale oni nie byli słyszalni, ich głos w ogóle nie był słyszalny na forum europejskim. To ma swoje konsekwencje. My dalej nie potrafimy i widzę w tym źródło, nie ekonomiczne, nie żadne inne, że my nie potrafimy ciągle myśleć o Europie jako projekcie kulturowym. Czyli możemy tworzyć wspólnotę węgla i stali, możemy tworzyć projekt polityczny. Natomiast stworzeniem wspólnoty kulturowej w Europie mamy wielki problem. I na koniec już na krótko, ten mój utopijny projekt, o którym myślę, to jest coś, co nazywam ksenopolis. Czyli myślę o wspólnocie ludzi przyszłości, która będzie żyła, których życie nie będzie wokół metropolis, kosmopolis, megapolis. A ustawi jakby w centrum ksenos, czyli innego. Co ciekawe, i to jest bardzo często w tym momencie przekraczania, że takie idee pojawiają się w czasach trudnych, tragicznych właściwie, bo to jest dosyć paradoksalne, że oni formułowali te idee w momencie, kiedy Hitler obejmował władzę w Niemczech. I można było mieć wrażenie, że to jest kompletna utopia, że to jest jakaś kompletna iluzja. Odcięta od rzeczywistości. Ale mijają lata, mijają dekady, a powracamy do tej myśli i ona coraz ważniejsza i coraz bardziej oczywista się dla nas staje. Czyli jeżeli miałbym mówić o przyszłości Europy,
o ideach dotyczących przyszłości Europy, to widziałbym je jako dążące, zmierzające do budowania ksenopolis. Temata Borderlands się pojawiała w niekoľko filmach, obiektywnie w żarze na horror story. Borderland, znaczy pogranicznej zoni на културата се обикновено се мислят като място на безвластие, на някакви ужаси се случват, престъпления и така нататък. Много игри такива има също. Та, запитах се защо така границата е място на ужас и място на страх. Вероятно, то ни обяснява и защо днеска има този обрат на Европа към търсене на едни национални граници, пак и твърди идентичности и така нататък. Може би твърде много се разхлабиха наистина очертанията на общностите, в които живееме, което предизвика обратна реакция на махалото, за съжаление. По повод на идентичност и чуждост, това са диалектично свързани понятия. Няма идентичност без другост. Някой трябва да е друг, различен от нас, за да бъдем и ние себе си. И сега въпрос е, как се прокарват тези граници между нас и другите? В историята това имаме движение, нали, от между политически граници, каквито бяха границите между националните държави, върха на този национализъм беше комунистическата диктатура, разбира се. И след което движение към едни, в кавички казваме, естествени граници между, да кажем, роми и българи. Естествено. Ами, те са други от нас, те са непоправими, те са генетически различни, най-различни глупости такива, които прокарват нови граници. Тоест, какво се случи тук последните 30 и няколко години, които наричаме новата глобализация? Изчезнаха изкуствените политически граници. Мислихме си, че света ще стане едно, че всички някакси ще бъдем едно човечество. Оказва се обаче, че прав беше Етиен Балибар, който каза, все повече и повече граници се появяват в хода на тая глобализация. Граници между етноси, между идентичности, между религии, между каквото се сетите. Сега, нали, между въпрос, полове също. Между така. Полове, каквото можем да измислим. Защо е така? Вероятно има някаква добавена стойност на идентичност в това да покараш граници около себе си. Ние правихме едно изследване с Мила, която е тук, преди 15-ти години. Обикаляхме по граничните райони на България. Точно малко беше преди падането на граничния контрол при влизането в Европейския съюз. Оказва се, че тези населения, които живеят там, те печелят от това, че са различни от съседите. Те печелят от това, че тук е малко по-ефтино, там малко по-скъпо. Тук има едни неща, там има други неща. В момента, който изчезнат границите, изчезва и поминъка на много тия населения. В границите има някакъв ресурс. Затова тя се възпроизвежда. Това е ресурс включително за художествени лица. Писатели, нали, поети, кинаджи. Нали. Те правят, от това правят образи. Те представят нашата общност, пък другата общност. Бенемин има една такава фраза. Разказва, че е някой, който идва отдалеч. Който идва отдалеч, има да разкаже някаква история, защото видяло нещо различно от тук. Ако сме всички еднакви, няма да има истории, няма да има разкази, няма да има писатели. Тази посока, ако развиете, ще си представите защо и в Европа, която е едно много високо развито цивилизовано място, на место да се обединяваме, ние все повече и повече се делим. По най-различни начини. Едните са в Шенген, другите не са в Шенген. Едните са в еврото, другите не са в еврото. Сега в момента, къде са границите на Европа? Доскоро границите на Европа беше Русия. Сега се оказа, че и Турция. Сега, всеки момент, граница ще бъде Обединеното кралство. Може би Полша в един момент ще се окаже на границата на Европа. Не знам на къде вървят нещата там. Унгария и така нататък. Значи, изключително постмодерно, странно пространство с безброй граници в него. То прилича от антропологическа гледна точка на едни общества, които се наричат сегментарни. Сегментарни са обществата без централна власт, като да кажем бедуините в пустините на Сахара, които се обединяват по някакви поводи срещу общ враг, после се скарват, почват да воюват помежду си и така непрекъснато в различни констелации. Представете си Европа, ще видите, нали, непрекъснатата преформулиране на съюзите, преформулиране на общите действия. И сега само последно, тая тема наше, кое е наше и защо трябва да има наше. Това е пряко свързано с темата солидарност, която нашия гост много правилно, много, много е важна темата.
Ние сме готови да бъдем солидарни с тези, които са като нас. Защо е така? Може да разсъждаваме много, но антропологически инвариант е това. Готови сме да даваме на тези, които ни приличат. Различни метафори има в миналото. Общата кръв, нещо, общата майка, родина, братя сме и така. Най-различни такива метафорики има, но така не, че основата е това. Трябва да чувстваме близост с този, който е до нас. Защо трябва да бъдем солидарни с него? За да може да му помогнем, за да сме готови да плащаме данъци, за да можем да сме готови да подкрепим тая група, тя да излезе от своята бедност. Сега това наше, нали, то е сложен проблем днеска. Ще дам един пример, който съм дал и друг път. Бях веднъж в гръцки ресторант в Париж. И съдържателът грък много гордо ми посочи на стената изображение на Платон. И казваше: нашия велик философ Платон. Знаеш ли, аз се гордея с него. Това. И аз го попитах: ти чел ли си го това? Той каза: не съм го чел. Аз казах: аз съм го чел. В такъв смисъл той е твой, а не мой. Днеска допълнителният момент е това, че се разпадна и тази геометрия на националната държава. Ние днеска живеем много повече с някакви много далечни хора, отколкото с тези, които са до нас. Съседите, за които вие говорите, физическите ни съседи, какво общо има с тях? Аз всеки ден отварям интернет и следя американската политика. Вълнувам се от това какво ще ми каже там Сет Майер, примерно за Тръмп. Нали? Ще се смее и така нататък. С другия ми съсед пък той работи за някой в Австралия. Там работи, плаща си данъците, кой знае къде, може би никакви план данъци не плаща, няма нищо общо с България. Тоест, това разпадане, това фрагментиране на самото пространство, голям проблем за тази емоционална общност, която би трябвало да предполага да произвежда някаква солидарност, и може би изчезването на това усещане за солидарност може би се дължи именно на този разпад. Тези от вас, които говорят полски в залата, го правят, може би не си дават сметка за това, че всеки път, когато Крищов се обръща и казва вие, това, което ние превеждаме като вие, всъщност думата е панство. Това означава това са господа, събрани заедно. Това е група и то няма пол в него. Това са и мъже, и жени заедно. И в един момент, когато той каза вие, тогава е важно дали той или другия как се чувства, на полски това звучеше дали той или тя. И всяка тази дума е в уважителна форма, и е с пола на човека, че говори за госпожата или господина. Тази езикова отпечатаност на, как да кажа, на една дистанция към другия ми напомня за едно наблюдение пък на други, тук свършвам с литературните аналогии, на друг любим автор, нашия съвременник, руския писател Анатолий Карельов, който струва ми се, че в романа «Главата на Гогол» развива в една малък епизод допускането, че думата «достоинство» и както в нашия език, така и в руския, е свързана с думата «дистанция». Че когато, това разбира се спекулативно много, но той го развива много добре, необходимо е наистина да си малко така дистанция от човека, дори да ти стане малко друг, но в този буфер на дистанцията има и достоинство, ти му даваш едно право да бъде друг. И в този ред на мисли аз възприемам този блян по някакъв начин по чуждия, като може би един такъв модел, за който си струва да помислим, че другия, чуждия, наистина е много необходим, за да дефинираме понятието за човешка ценност. Защото не е ли единствената възможност една многобройна общност да бъде еднакво уважителна към всички свои членове и помежду си, да търси някаква справедливост на общуването, единствената възможност не е ли да се отнасям към непознатия и към чуждия през образа на някакъв идеален друг, към който по принцип аз смятам, че ще се отнасям като към съвършен, да го кажем, достатъчно добър, че да бъде приет в обществото на
между звездни или други народи и през този образ аз да сравнявам другия, а не да го сравнявам всеки един от вас с себе си, защото тогава наистина ще настъпи някакъв разпад. Аз не мога да сравня себе си с всеки един друг или какво да искам той да загуби своето културно различие или да стане, да смени косата си. Но ако аз сравнявам всеки един или го виждам през образа на един друг, когото аз по принцип приемам и уважавам, тогава има някаква възможност за този универсализъм, който очевидно ни липсва сега.